След дъждовния уикенд, слънчево и по-топло време днес. Максималните температури ще бъдат между 19. Но слънчево време и в планините с умерен до силен вятър от запад-северозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 16 градуса, на 2000 метра около 8 градуса. И утре предимно слънчево време. Сутринта ще бъде малко по-хладно с температури между 5 и 10 градуса, но дневните стойности ще се повишат и ще достигат до 26-27 градуса на места. В сряда ще има времени увеличения на облачността и на отделни места в Западна и Северна България е възможно да превали. В четвъртък ще преобладава слънчево време и ще се затопли още до 28 градуса, очакваме в страната. В петък е възможно да превали краткотраен дъжд, а през почивните дни ще има много слънце. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас!